спечелихте две точки от днешния двубой? Една, не две. Субективно и обективно. На фона на играта, може би трябва да се радвам, че имаме точка. Но мисля, че можем да победим днеска Славия. Но проблема не е там. Проблема е, че бавно боравихме с топката. Трудно се ориентирахме само в началото на матча. Трима души в средата на терена сме. Имаме човек повече, не може да го използваме. Много брак, особено хора, които са показали така, че могат на доста по-високо ниво да играят. Но давам го явно напрежението. Първи матч. Така вече амбициите и целите са много по- завишени от миналата година и просто може би не можахме да издържим. Но е трудно в момента точно да дам точно оценка. Какви са целите? Целите сме го обявили в нашия сайт. Може да влезете и да ги видите. Да играем много по-добре, естествено. Не съм доволен. А само напрежение ли може да отдадем това, че Берой изглеждаше по такъв начин, защото допускаше грешки в всяка една фаза от играта и в дефанзива и право по трени в атака? На по-обстоен анализ трябва да, за да мога да отговоря, но на този етап го давам само напрежение, защото във всичките 40 дена до сега отбора показваше съвсем различно лице. 10% от това, което тренихме, го вкараме, нещата ще бъдат много по-различни. Днеска не можах да познавам отбора по едно време. Новите допълнения направиха дебют днес. Доволен ли сте от тяхното представяне? Иван Минчев асистира за гола на Камбуров. Специално, вижте, имена няма да казвам, не съм доволен от доста хора, мисля, че днеска Беро играе може би с трима души, максимум. Стои матч с Лудогорец, колко по-трудно ще е? На психологическа гледна точка за футболистите няма да е по-трудно, но това е голям проблем в България. Лудогорец, няма какво говорим за тях, всички знаем тяхната сила. Аз искам да видя отбора по съвсем различен начин в игрови план. Ще успее ли Берой да покаже различно лице, защото срещу Лудогорец, ако играе по същия начин, не чух колко процента казахте, но ако ви покаже същите, резултата няма да е лицеприятен. Абсолютно съгласен с вас и вярвам в тези момчета. Знам как работят, виждам всеки ден на тренировка. Това, което днеска го показахме, не отговоря на тяхните качества. Мартин Райнов ще се завърне, това плюс ли е за вас? Всеки един футболист, който може да използваме, е плюс. Какво е състоянието на Иван Банделовски, защото не взе участие? Мисля, че ще бъде готов за матча, но ще преценяваме през седмицата. Все пак смятате ли, че вашите футболисти ще бъдат по-мотивирани за матча с Лудогорец, тъй като всеки иска да се докаже срещу най-силните? Вие само отговорихте на въпроса, който ми задавахте. Само заради тази причина съм убеден, че ще бъдат много по-мотивирани и много по-концентрирани. Започнахте с Георги Ангелов като партньор на Камен Хаджиев. Кога ще бъде в състояние Роал Кан да го видим като титуляр, може ли? За всеки изминал ден той така набавя нужното, което му липсва в физически аспект. Ще преценяваме, но ви казвате Гошо Ангелов. Аз не съм доволен от много хора, така че трудно ме в момента да преценя и да кажа конкретно име. Благодаря ви, колеги.